За автора. Светослав Константинов Минков е български писател. Завършил е финансово дело. Журналист с дългогодишна практика. Работил е и като коректор, редактор, главен редактор, библиотекар и книговодител. Считане за баща на българската фантастика. Творбата. Дамата с рентгеновите очи е разказ, написан през 1934 година от Светослав Минков, който разкрива нравствената тревога на писателя за съхраняването на човешката същност в условията на технологизация на обществения живот. Идеята на разказа, изхождайки от конкретния факт на революционното откриване на рентгена, Светослав Минков разгръща полета на своята фантазия и изгражда ярки образи, символи на бездуховни и лишени от морал псевдоличности, издигащи в култ физическата красота. Очите, символ на човешката душа, тук са парадоксално превърнати в средство за личностно егоистично облагодетелстване. Речник на литературните термини. Пародия от старогръцки пара, против, срещу и оде, песен е жанр в сатирико-хумористичната литература, при който, използвайки формални особености на дадено литературно произведение, се създава друго, което го представя в комична светлина. Цел на пародията е да бъдат осмяни лични или обществени недъзи или самото произведение, което се използва за основа. Сатира – жанр на лирическата поезия с критическа или изобличителна насоченост. В широк смисъл, като една от основните прояви на комичното и в съчетание с хумора участва дейно в състава на хумористично-сатиричната литература, широка творческа област, която получава реализация в основните литературни родове и видове. Синоним – думи с различно звучене, но с еднакво или подобно значение на други. Ирония – стилистично-изобразителен похват, троп, аспект на комичното, използван във всички жанрови разновидности на хумористично-сатиричната литература. За разлика от сарказма, при иронията подложените на критика лични и обществени недъзи са усмивани, вместо да бъдат разобличавани. Съобразно с вложения в нея смисъл, иронията получава разнообразни оценки между остроумието, подигравката и издевателството извън обсега на сарказма. Иронията получава въплъщение в широк спектър на изобразителни похвати и стилистични средства, между които особено силно изпъкват гротеска, карикатура, хипербола, парадокс, пародия, траверсия и шарж. Штрих – характерен момент, особеност, детайл. Бездуховността на хората, сенки в живото гробище на големия град. Цитати и породените от тях размисли. Разсъждение. Още заглавието на разказа създава особена атмосфера на тайнственост, загадъчност и необикновеност, насочващи към постиженията на модерното време, да се прониква през материята и да се вижда скритото за човешките очи. Алюзия за прогрес на огромния интелектуален потенциал на човечеството. Уважаемите посетителки седяха в дълбоки металически кресла и прелистваха разсеяно по едно илюстровано списание, между чиито страници, наред с тържествените съобщения за предстоящи шахматни турнири и нови полярни експедиции, се криеха още и новините, че уелският принц минал неотдавна из лондонските улици в червен фрак, или че индийският махараджа Хария Трипхубана Юн Бахадур Шумшаре пристигнал благополучно в ривиерата. От време на време мълчаливите гостенки вдигаха очи от списанията и хвърляха нетърпелив поглед към синята врата в дъното на чакалнята, където трябваше да се яви любимецът на всички жени, гениалният маестро Чезарио Галфоне, който притежаваше необикновения дар да се бори с капризите на природата и да превръща и най-отвратителния изрод в прекрасен ангел. Разсъждение. Фактът, че дамите проявяват последователност и търпение само в очакване на чудото на физическото разкрасяване, а в същото време са напълно безразлични към случващото се в света, т.е. гледат на него разсеяно, е показателен за духовната им смърт.
Началното въвеждане в атмосферата на широката и светла чакалня на прочутия институт за разхубавяване Козметикум Амулет, салон за дамска хирургия, където се извършва магическо преобразяване на природните недостатъци в физическо съвършенство, е реализация на идеята за фалш и безсмислие на света, издигаш в култ външността, а не духовната значимост на човека. С нескрита ирония писателят визира детайлите от маската, прикриваща душевната пустота на 5 дами в чакалнята. Под лустрото на изрядния грим, скуката и суетата трудно могат да бъдат скрити, защото те са се превърнали в установен модел на житейско поведение и в начин на водене на диалог със света. Институтът за разхубавяване Козметикум Амулет, салон за дамска хирургия, си беше спечелил заслужената слава на истинска магична лаборатория, в която всяка жена можеше да стане просто неузнаваема. Тук идваха 100 кг дами, които оставяха тлъстините си и излизаха бледолики и стройни като манекени. Разсъждение. Темата за човека и неговата противоречива същност има многобройни творчески интерпретации, а в разказа "Дамата с рентгеновите очи" на Светослав Минков тя е дообогатена с проблема за модерния свят и за лутанията на човека в него, чрез издигане на нравствено-етичния въпрос за заплахата на универсалните ценности в условията на бурния технически прогрес. Темата за злото, което е многолико в своите проявления, Светослав Минков разгръща чрез образа на гениалния маестро Чезарио Галфоне, името на когото е загатване за нечисти сделки и близост с дявола. Актът на борбата с капризите на природата и превръщането на най-отвратителния изрод в прекрасен ангел е отзвук от празнотата и безсмислието на бездуховното съществуване, лишаващо човека от неговия истински облик. Най-сетне, маестро Галфоне дойде до заключение, че както противотифозният серум се приготвя от тифозни бацили, на същото основание може да се приготви и серум от патешки мозък за опресняване умствените способности на уния жени, които се занимават с благотворителни чайове, благотворителни коктейли, благотворителни пазари и изобщо с всякакъв вид благотворителна дейност. Разсъждение. Изкуството да се преобразяват дамите от 100 кг в бледолики и стройни като манекенки приказни хубавици е таинствено и загадъчно, но още по-голяма е мистериозността на трансформациите, които стават с умовете на дамите от висшето общество. Остра сатира се съдържа в аналогията между патешкия мозък и този на дамите от хайлайфа, за които благотворителността е само поза. Накъсо казано, маестро Чезарио Галфоне беше една свръхестествена личност, чието живот бе посветен изцяло в служба на слабия пол от хайлайфното общество. Разсъждение. В големия град има култ към физическата красота, а това е сигурен знак за суета и духовна нищета. Дарбата да се прониква и променя човешката същност е приоритет само на Бог или дявола, като човешката намеса е израз на суетата и нейното безсмислие, а тя безспорно е една от визиите на злото. Визиите на злото. Но за нещастие бе надарена от злата орисница с кривогледи очи. Тя предпочиташе да бъде сляпа, отколкото да се зерцава на празно прекрасните съблазми на живота около себе си, до които не можеше да се докосне. Разсъждение. Начинът на разсъждение на героинята и желанието й да бъде по-скоро сляпа, отколкото с физическия си недъг да бъде извън съблазните на светския живот, я превръща в духовен мъртвец и я отклонява от божествения принцип, че всичко, което е истински значимо и красиво, се вижда със сърцето. Ироничният избор на името Мими Тромпеева е част от острото отрицание на бездуховността на хората, сенки в живото гробище на големия град. За писателя човекът е тайна загадка, докосването до която неизбежно поражда размисли за фалша, грозотата и безсмислието на лишения от духовно свят, в който обществото властно определя мястото на всеки според финансовата му осигуреност и дава малки шансове на тези, които природата отличава с физически недъзи. Затова на тази социална несправедливост и деформация
Светослав Минков противопоставя магическия свят на сърцето и ума. Движеш мечти, желания, надежди и цели, за да стигне до болезненото прозрение, че често физическото съвършенство се разминава с интелекта и духовността, разпилявайки се в празнословие и суета. Идея, реализирана чрез образа на Мими Тромпеева. Но изпъкналите и кривогледи очи отблъскваха всички и я правеха непоносима за обществото на ония, които играеха тенис и говориха за новите марки автомобилни коли. Разсъждение. Претенцията за божествена сила на Чезарио Галфоне е още по-страшна като обществена тенденция и феномен от духовната нищета на неговите клиентки, защото вече е подплатена с власт и пари. Това е една модификация на духовната смърт на личността, заличила границата между красиво и грозно, ангелско и дяволско. И на ниво име и фамилия героят е пародиран и категорично отречен. Чезарио – владетел, Галфоне – посредствен, т.е. цар на посредствени. Мими Тромпеева изпадна в страшно отчаяние, което я доведе постепенно до мисълта да постъпи в манастир. Тя подскочи от радост и изхвърли малкото коварно Евангелие, което щеше да отрови дните й със своята свещена скука. Разсъждение. Писателят поставя проблема за истинската вяра, която е вечно и общо значима човешка ценност, категорично отричайки псевдовярата на героинята, готова да постъпи в манастир, водена само от егоистично отчаяние пред физическото си несъвършенство. Това е още един штрих към портрета й на духовен мъртвец. Той успокои развълнуваната девойка с тържественото обещание, че ще направи от нея неподражаема богиня на хубостта, една феноменална Венера на 20 век, парафинени гърди и с рентгенови очи. Разсъждение. Светослав Минков философски задълбочено третира и проблема за истинността на чувствата в човешките взаимоотношения. За Чезаре Галфоне съчувствието не е чисто и извисяващо чувство, което да докосне сърцата на неговите клиентки, а сигурен начин за печелене на повече пари и е лицемерна полза. Разсъждение. Светослав Минков философски задълбочено третира и проблема за истинността на чувствата в човешките взаимоотношения. За Чезаре Галфоне съчувствието не е чисто и извисяващо чувство, което да докосне сърцата на неговите клиентки, а сигурен начин за печелене на повече пари и е лицемерна полза, още по-цинична с претенцията си за доближаване до съвършенството на Венера с помощта на силикон. При това аз ще капна в ангелските везеници няколко капки от моето последно откритие рентгенол, което ще ги окъпе в лъчезарен блясък и ще ги превърне в сияйни звезди за пеперуденото вдъхновение на поетите. Доверете се на грижите ми, илюстрисима синьорина, и най-късно след половин час вие ще шествувате из улиците като възкръснала из гроба Семирамида. Разсъждение. Словото на маестро Галфоне властно превръща дамите в марионетки, защото той безпогрешно разбира фалша, грозотата и безсмислието на техния поведенчески модел и светоусещане. Неговото обещание да превърне Мими в феноменална Венера на 20 век с парафинени гърди и с рентгенови очи я опояват и намагнетизират със своята съблазнителност и чудотворност за шестване из улиците на града като възкръснала от гроба Семирамида. Опоена от патетичното красноречие на този необикновен творец на женска красота, Мими Тромпеева пристъпи като хипнотизирана до лекия китайски параван и се скри зад черните му лакирани крила. Разсъждение. Науката и нейните изключителни достижения бележат пътя на човешкия прогрес, но когато са самоцел и обслужват егоистичните стремежи на една тясно скроена личност, се превръщат в деструкция на духовността, тенденция, която трябва да бъде заклеймена. Липсата на колебание при прекрачване на света на ирационалното, за Светослав Минков има логично обяснение във факта, че човешката суета е безгранична и означава установяване на власт над другите. Думите на изкусителя за Мими са като хипноза. Тя прави сделка с дявола, високата цена на която е нейната душа.
Ало ето, че нашата история взема съвсем неочаквана развръзка и за всеобща изненада приема формата на дневник, в който преобразената ни героиня е записала със собствената си ръка своите странни преживелици след излизането си от салона за дамска хирургия. Разсъждение. За да постигне психологическа дълбочина при разкриване на най-скритото и най-съкровеното за човешката душа, писателят използва въвеждането на дневника на Мими, а това е оригинално композиционно решение за поставяне на вечните въпроси за смисъла на живота и мястото на духовните ценности в него. 8 септември. Като вървях из улиците, всички се обръщаха да ме гледат. Мнозина дори се спираха и възкликваха: "Ах, какви чудни очи! Едва сега чувствам, че живея. Боже, колко съм щастлива! Дано се омъжа по-скоро." Разсъждение. Но за писателя хуманист не остава скрит фактът, че физическата промяна не означава и нравствена. Затова Мими Трумпеева е със същите празни и безсмислени стремежи и преди, и след трансформацията от непоносима за обществото на уния, които играеха тенис и говориха за новите марки автомобилни коли, дама с изпъкнали кривогледи очи, в неотразима, будеща завист красавица от обществения елит, обект на мъжкото внимание. 9 септември. Аз виждам неща, които другите не виждат. Моите рентгенови очи проникват навсякъде. Тая сутрин, като се събудих, забелязах в спалнята си един скелет с сребърен поднос в ръцете. Вълшебните капки на маестро Галфоне предадоха на очите ми свойството да гледат през материята. Разсъждение. Мими е щастлива от придобитите чудни очи, но нейното най-силно желание е да се омъже колкото се може по-скоро. Вълшебните капки на маестрото придават на очите и свойството да гледа през материята, но тази свръхестествена дарба не я обогатява духовно, а само я забавлява и развлича. Движейки се като изживо гробище, дамата с рентгеновите очи стига до странни факти, но въпреки това предпочита да се омъже за човек със стройно тяло и без мозък. Способността да прониква в истинската същност на човека демаскира лицемерието, завистта и глупостта на околните, но не прави самата нея по-различна от тях, а само я тласка да бъде по-адаптивна в обществото на фалша и бездуховността, към което Мими се домогва заради парите. 10 септември. На улицата, в трамвая, в градината, навсякъде виждам само скелети. В гръдния кош на някои бият големи като имруци сърца. На други пък сърцата са съвсем мънички, като на врабчета. 11 септември. Аз се движа сякаш из някакво живо гробище. 14 септември. Някои от хората, които срещам, и то предимно от хай-лайфа, нямат никакъв мозък в главата си. Днес, например, видях братовчеда на Валя, който е член на управителния съвет на спортната федерация и има идеално развито тяло. Господи, какъв строен скелет! Но като дигнах очи към главата му, аз открих, че в нея няма нито капчица мозък. И все пак, аз предпочитам да се омъжа за човек като него, вместо да имам съпруг, чийто череп е пълен с мозък, но се крепи върху хилаво тяло. Разсъждение. Сатирата е конкретизирана в една малка част от обществото, така нареченият high life, тези, които притежават парите и които виждат свръхестественото само в рамките на физическото разкрасяване. Жива гробница и high life са синонимни съответствия в тъканта на разказа. 16 септември. Между 15-тината кавалери нямаше нито един с мозък. Главите на всички бяха празни, но затова пък чудно красиви. Уж мислите на човека идели от неговия мозък. Кой знае? Може би хората от висшето общество разсъждават и мислят с някои други части на тялото си. 23 септември. Естествено, че аристократите трябва да се различават по нещо от обикновените хора. Зато и главите им изглеждат кухи. Всъщност, техните мозъци са на мястото си, само че са направени от някаква много тънка материя. По-тънка, навярно, и от паяжина. Та затова не могат да се видят. Ах, дано и моят мозък е също тъй фин като на Жан. Разсъждение. Болезненият сарказъм на писателя е насочен към аристократите. Една категория от хора, социално обособени, но духовно и нравствено кухи. 27 септември.
Чувствам се на 7-то небе от радост. Жан ми се обясни в любов. Каза, че утре ще направи официално предложение на папа. Разсъждение. На 7-то небе от радост, полудяла от щастие, е героинята на Светослав Минков, но не защото е станала по-сетивна за хората и за обикалящия свят, защото триумфира в обществото на лицемерието, грозотата и фалша. Това всъщност е и чисто прагматичната цел на нейния живот, в който духовни полети няма и е верен знак за кризата в човешката нравственост. Затова и голямото нравствено-етично послание на писателя е за свят със съхранена духовност, осмислен от стремежа към доброто и красивото в човека. 28 септември. Отначало папа упорстваше, защото сумата му се видя голяма. Но после, като разбра, че Жан е човек с характер, отстъпи. 1 милион в аванс и 2 милиона след сватбата. 20 ноември. Ура! Заминаваме с експреса на Voyage de Noces. Най-напред в Ница, а оттам за хермелиново палто и бален тоалет в Париж. Разсъждение. Проблемът за смисъла на човешкия живот е вечен, а за героинята на Светослав Минков той се ограничава само в рамките на премахнатото физическо несъвършенство и няма допирна точка с духовното извисяване.